Част втора. Луната наистина чува вълчето и тя била много оттикчена от воя му, защото то не е спирал да вие всяка нощ. Един ден Луната решила да отговори, затова когато вълчето завило, Луната проговорила. Защо постоянно крещиш? Не може ли да говориш нормално и да поискаш това, което искаш? Вълчето се стреснало, защото не очаквало всъщност Луната да му отговаря. Луната не говори, Луната няма как да говори. Чакай малко, защо не говори? Чакай малко, що може да говориш и да ми отговаряш, значи през цялото време си ме слушала, нали така? Казва вълчето. И ме чуваш, а се правеше, че не ме чуваш. Добре, нека направим една сделка с теб, казва Луната. Интересно си, виж сега. Ти ще спреш да виеш, а аз, когато съм в настроение, ще идвам и ще си говоря с теб. Става ли така? Всъщност не става. Щом до сега не искаше да говориш с мен и не ме слушаше, и аз не искам да те слушам. Отивам и ще си вия срещу слънцето. Трета част ще има.